Семейство Цанкови се обаждат на телефон по обява. На място пристигат майстори, които веднага започват работа и събарят част от покрива. Така възрастната двойка била принудена да се съгласи на ремонта. От първия ден задавахме въпроси. Колко ще струва този ремонт, защото ние сме възрастни хора с ограничени възможности. И той този отговорника им няколко пъти казва, да, утре ще направя сметка, утре ще направя сметка, не се притеснявайте, няма да бъде много пари. В крайна сметка, след почти свършена работа, майсторите казват на семейството, че дължи 12 500 лева. Вече дали 1000 лева капаро и договорили да им прехвърлят колата си, семейството трябвало да даде още 10 500 лева. Съпруга ми ходи, стегли в тяхно присъствие, сума, наложи се да вземем от приятели на наша възраст. Още 5500 лева, събрахме тук на всички налични пари, които имахме и им давам ми 10 000 лева. 500 лева обаче не достигнали. Този въпрос не, обаче направи скандал, влезе в къщата, заплащаме, че ако не му дадем тези 500 лева, те няма да се махнат до тук, аз се оплаших и един от тях отиде от хората, от които бяхме взимали този заем от 5500 лева, взима още 350 лева. Това обаче не стига. Според споразумение, което подписали пред нотариус, хората дали 8, а не 10 000 лева. Така изнудването продължава. Uh, те се обадиха и искаха да прехвърлям колата. И аз им казах, че няма да прехвърляме, че ще вземем мерки за това, което са направили. Показахме извършения ремонт на специалист и потърсихме неговото мнение за реалната цена. 4,450. Това 12,500 просто е много-много <съща> далеч от всякакви измерения на ценоразпис, на ценообразование и така след многократни опити да се свържем с тях, следа от майсторите вече няма. А семейство Цънкови са подали сигнал в полицията и се надяват, измамниците да бъдат заловени.